Здравейте, приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани основно с Формула 1, с случващото се в нея, развитието на техниката. А тази година това развитие е наистина безкрайно, безкрайно интересно. И в тази връзка ми се ще да започна днес с въпроса на Христо Пачев или Пашев, не знам точно как се произнася името му, и въпросът е как ще се предава мощността от новите системи KERS и ERS, с бутон ли ще става това, ме пита той. Действително въпросът е много интересен и за разлика от миналата година има специфика в начина, по който всичко това ще се управлява като допълнителна енергия, подавана към работата на двигателя с вътрешно горене. Не, няма да става точно както миналата година. Миналата година кинетичната енергия се събираше от системата KERS и се добавяше към силата на двигателя посредством натискането на бутон, като това нещо ставаше само в рамките на 6,7 секунди. Сега само под системата за генериране на кинетичната енергия, която е много близка до миналогодишния KERS, ще работи в рамките на 33,3 секунди всяка една обиколка, почти една трета от нея, тъй като приблизително малко повече от минута и половина продължава време трайването на един тур. Към тази система обаче ще има още една система, която както така най-общо прието вече наричаме система за генериране на топлинната енергия. Тя е малко косвено свързана с топлинната енергия, защото става дума за генериране на енергията от въртенето на турбото. Просто върху самата ос на турбината ще има закрепена още една мотор-генераторна група. При въртенето на турбото ще се натрупва електрическа енергия. Тази електрическа енергия би могла да отиде в основните батерии, в пакета, или да се запази в по-малък кондензатор и да се върне обратно в турбината, завъртайки турбината, тогава, когато пилотът още не е подал газ, така ще се избегне турбодупката, просто турбината върти, нагнетява и подавайки газ, излизайки от завоя, пилотът ще има на разположение много по-добър като отзивчивост двигател. Много интересна техника. Като цялата тази техника обаче, пилота няма да управлява с бутони, защото това би било означавало тотална лудост. Натискане на едната, натискане на другата система, натискане на педала на гъста, въртене на волана, радио и всичко останало. Няма, всичко това ще бъде под контрола на електрониката, като естествено програмите за управление на двигателя и на неговата периферия ще бъдат контролирани от FIA, за да няма намеса на електрониката, т.е. да няма изпреварващо действие от страна на електрониката, което да помага на пилота. Програмите ще бъдат стриктно следени в електронните блокове, които ще бъдат отново стандартни, ще идват от McLaren. В тази връзка с управлението на пилотите, с информацията, която те ще имат, има страшно любопитни коментари. Аз присъствах на примерно анализа, който Алонсо направи. Алонсо каза, като цяло колите са по-бавни. Очевидно е, че особено в отделни сектори скоростта е много по-ниска. Моето време в една обиколка беше приблизително това, което той анализира. Тогава беше с 10 секунди по-бавно от миналата година. Казва, за мен е чисто физически това означава лекота. Има много по-малки иже натоварвания, много по-лесно ми е, по-бавно преминавам през отделни криви, но имам много повече работа, защото да, бутони за натискане на KERS-а няма да има, но ще има допълнителна информация за темпото, ще има различни промени, които пилота ще прави пак в тези подпрограми, защото те няма да е една програма само за управление, а ще са няколко. Ще трябва да се внимава много повече за темпото, което ще гони той, за да му стигне горивото. Така че отново любопитна ще е работата на пилота, но ще е малко по-различна в сравнение с онази, която се извършваше в миналото от страна на състезателите. Има много, как да кажа, много елементи в автомобилите, които ще са стандартни. Някои от тези промени в правилата дразнят конструкторите. Връщайки се отново на така нашумялата тема за причините за това, защо Red Bull, например,
има тези проблеми. Се сещам за думите на Нюи, веднага след като колата беше представена, бяхме вътре в моторхолма на отбора, претъпкано беше всичко и Нюи изрази много остро своята критика към това, че тези същите компоненти, за които толкова много говориме, са стриктно фиксирани от правилата като разположение в колата. Например, батериите са под резервуар, а Нюи в предишните години ги слагаше под скоростната кутия, самите те бяха по-малки в Red Bull в сравнение с останалите автомобили. Той не използваше толкова много тази енергия за добавяне към работата на двигателя, но пък задната част на колата му бе по-тясна и печелеше аеродинамични ефекти. Сега няма право да се извършват подобни промени и това също до някъде се добавя към онези обяснения какво точно, защо така не потръгна добре сезона за Red Bull и за Renault. Сега, пак в връзка с работа на пилотите, ще има и много промени, ще имат много работа с спирачките, защото един от другите ключови компоненти в новия сезон ще бъде работата на спирачната система, защото пък много по-голямо количество енергия задните гуми ще трябва да генерират задната ос да прехвърля към тези системи за генериране на кинетичната енергия. И в това отношение пилота след това при движението, при работата с двата с типовете гуми ще трябва да внимава много с натоварванията, които те са под неговото управление, тъй че и в тая посока ще има разлика. Но спирам с този въпрос и отивам към следващия, който е на Юри Динков. Той е по-скоро един дълъг коментар за това, защо Формула 1 губи зрители в последните години. Всички сте наясно с загубата на интерес в много голяма част от пазарите по света. В нашето списание, в последния ни брой, имаме конкретни цифри, много интересни са, като невероятни са някои от нещата, включително за България, които успяхме да намерим. Тъй, че има спад в интереса от последните години и тук според Юри Динков той се дължи на липсата на интересни стратегии, въвеждането само на едни и същи гуми и така нататък и така нататък. И в тази връзка какво според мен би могло да се случи в обозримо бъдеще, критиките на самия Бърни, честно казано, към промените в техническия регламент са много странни, за да не използвам друга дума. Напротив, според мен формулата тази година има шанс да бъде много по-интересна. Да, вероятно колите няма да са толкова издържливи, ще има отново много отпадания, така както беше в миналото, но ще има и различни стратегии, ще има един куп неизвестни, които ще трябва да се анализират и да се разглеждат по време на състезанията. Това ще направи спорта интересен. Пилотите ще трябва да се адаптират към напълно нова техника. Тази адаптация на всеки един от тях ще бъде обект на анализ, защото това също демонстрира качества, кой как ще се справи. Любопитен съм как точно ще се развият нещата. А що се отнася до телевизията, до гледаемостта, по принцип, честно казано, дори не очаквам веднага тя да нарасне в следващите месеци или в следващата година-две, защото просто Бърни подписа договори с страшно много платени телевизии, което само по себе си ограничи броя на хората, които имат достъп до нея. В тези цифри, които той споменава и които се коментират след края на всеки сезон, се добавят страшно много зрители, които практически не гледат състезанията. Това са хора, които виждат нещо по новините, кратки репортажи и така натам, тъй че всъщност гледаемостта е много по-ниска, отколкото беше в миналото, а иначе съм съгласен с това, че не само доминацията на един пилот и на един отбор отблъсна зрителите, по-скоро някои общи начини, по които организирам спорта, но се надявам, че действително тази година картината ще бъде много по-добра, ще се промени и постепенно вече с каквото и да си говорим, с измененията в управлението на спорта, които няма как да не настъпят в някакъв такъв обозрим период от време, нещата отново ще се подобрят. От гледна точка на
промяната във Формула 1, на техниката във Формула 1, аз лично съм изключително доволен от това, което се случва, защото това е и притегателната сила, която отново Формула 1 би могла да има за автомобилните компании. Върнат ли се отново автомобилните компании, които всички развиват хибридни технологии, в огромна степен вниманието на целия свят е насочено в тази област, върнат ли се отново те във формулата, със сигурност нещата ще започнат да се подобряват. Що се отнася до това, че има едни гуми, да, или един доставчик на електроника, за който говорих преди малко, мисля, че това също тя да се промени. Това бяха едни псевдо решения от гледна точка на някакво фиктивно намаляване на разходите в спорта, което е пък бе част от политиката на Макс Мозли, неща, които са абсолютна отживелица, тотален анахронизъм и невъзможност по никакъв начин във Формула 1, точно в съвременния свят, по този начин да се опитваш да ограничаваш разходите, е безумно, при положение, че правиш двигатели три пъти по-скъпи, като стойност за всеки един от отборите, които ги купуват спрямо това, което те използваха до миналата година. Тотално противоречие. Съгласен съм, че най-хубаво би било да се върнат и различните доставчици на гуми, различните доставчици на електроника, да има тотално състезание, да се състезават Sony с Panasonic. Просто страхотни неща могат да се случат отново. Но, пак казвам, някакъв тип имитация на ограничаване на разходите доведе до тези странни за мене решения. Сега мисля, че постепенно всичко това отново ще бъде загърбано, нещата ще се върнат в един интересен нов етап на развитие. Говоряки за ограничаването на разходите и за тези безумни пари за гледаемостта, няма как да не споменем Lotus, перфектен отбор, който няма спонсори. Какво говори McLaren? Един от символите на Формула 1 в момента няма спонсори. Защото дори тези цифри, които са публикувани, всички знаят, че те не са коректни. Значи трябва да има промяна. Няма как нещата да продължават точно по този начин, по който вървят в момента. И последния въпрос за днес, той е на Дамян Бойчев, който ме пита за конструкцията на носовете. Тя е много интересна при всеки един от отборите. И по какъв начин влияе съответната конструкция на цялостната аеродинамика. Това е най-любопитното, може би, тази година във формулата, че никой не знае какво правеше през последните две години неговия съперник, за да може по някакъв начин да има някаква информация, на базата на която да тръгне някакви решения, които да използва, дали вървят и при него, и да развива колата си. Нямаше отбор, към който всички останали да се стремят като решение, като развитие. Всеки сам трябваше да измисли тълкование на правилата и на базата на това тълкование да изгради своя автомобил. Правилата са много ясни, направени са преди две години от цялостната техническа група към Формула 1, не само от един човек, не е от Бърни, не е от Чарли Лайтинг. Всички се съгласиха с това да конструират колите си с едни тънки носове на 185 мм над нивото на пода трябва да е носа, с точно определена квадратура на предния конус, с точно изградени елементи зад него, с ясно разписана здравина при краш тестовете и всичко останало. И оттам нататък вече всеки е свободен да направи свой автомобил от 525 мм, началото на копита назад, така както е решил. И решенията са безкрайно интересни, като всеки, разбира се, има различна философия. Има два типа, все пак. Две групи решения. Едното е класическото решение с малко по-широка предна част, каквото има Ферари, каквото има Мерцедес. В някаква степен при Лотос нещата са близки, но там има известно раздвояване на носа, като един елемент е по-дълъг, защото всъщност един елемент се води основен нос, другия се води допълнителен компонент. Много любопитно е решението, но Чарли Лайтинг каза, че всичко е наред, просто е умно измислено. Оттам насетне вече оформянето на корпуса, вдигането на задната част на кутиите за радиаторите, какъвто и нос да има, както и той да отговаря на правилата, всеки един от отборите в формулата се стреми към това
да успее да генерира, да вкара между двете колела към пода на колата, възможно най-голямо количество въздух. И в тази посока има, нали, пак казвам, двете различни концепции. При Ферари, при Мерцедес въздуха се вкарва точно под самия нос, той обаче се оформя по много интересен начин, но няма дефлектори. И там нещата са любопитни и вече формирайки този въздух в предната част, започва оформянето на задната част, като там пък играят роля изключително много системите за охлаждане. Говорихме за това, че охлаждането тази година е изключително важен елемент, защото първо двигателите като двигатели, да, те са с по-малък обем, но са с директно впръскване, с турбо, генерират в някакви етапи от своята работа по-високи температури. Освен това имаме директно впръскване, имаме огромна електроника, която се нуждае от охлаждане, имаме много по различен начин на работа на системите за генериране на енергия и те също се нуждаят. Сега вече естествено, че всеки се стреми към това да направи възможно най-малки кутии за радиаторите, възможно най-малки радиатори, защото само 10 мм по-голяма широчина на кутиите за радиаторите, 10-15 мм означава приблизително 50 от секундата по-ниска скорост на обиколка. Нещо, което, нали, създаде пак проблемите на Red Bull. Те трябва да отворят отново интеркулерите, какви са, водни ли са или са въздух-въздух. Много въпроси и естествено оформянето на всяка една от колите е свързано и с това каква е задвижващата система в нея. Не само носа, но от носа се почва. И любопитно е дали постепенно носовете няма да започнат да си приличат, така както се случи в миналото. В Херес така бях свидетел, когато попитах Нюи дали не обмисля нос като този в Лотус. Той напълно отхвърли идеята, но в същото време един от другите конкурентни отбори, съжалявам, не мога да си спомня точно кой, може би беше Торо Росо, неговите колеги казаха, защо не, може да обмислиме този вариант, да видим дали тая форма ще проработи и при нас. Тъй че носовете са действително една любопитна тема. Някои ги намират за грозни, други за не чак толкова много. Интересни са при всички случаи. И тъпърва ще има много развитие при тях, както и при крилата. Защото крилата, свиването на предните крила води до много голяма турбуленция и много големи проблеми с въздуха около предните гуми. По-широките крила по-лесно отвеждаха въздуха около гумите. Тъй че много промени, много неща, за които ще говорим в следващите седмици. Благодаря за вниманието и всичко най-добро до следващия път.